Пак те чакам. На празна гара. Перона празно. Опустял. И в мен надеждата догаря. Дали ще дойдеш в моя свят? Ветрец търкаля по земята разхвърлените спомени, когато гарата не беше празна. А на перона бяхме две души. Две души намерили се в мрака. Две сърца топтящи в едно. И моето все още си те чака. Ела при него. Дай му пак живот. За мен си светлинката в тунела. А гарата е история за нас. Когато дойдеш, тя ще оживее. Но на перона ще сме само ти и аз.